циркатния ритъм е свързан с а, този цикъл на сън и будност, а, на тъмнина и светлина, защото без да си даваме сметка, слънчевата светлина и цялостно светлината оказва значимо влияние върху нашето тяло, върху продукцията на хормони, а тъй като всяка една клетка в нашето тяло умее да разчита времето. И в зависимост от това каква е интензивността на светлината, това е сигнал за тялото, за какво трябва да се подготви. И, например, Сутрин и през деня, когато е по-светло, има достатъчно слънчева светлина. Това е информация, например, да се повишат нивата на кортизол, за да ние да се събудим. Същност кортизола се увеличава именно кога, след като слънцето изгрее и има достатъчно светлина, което помага да се събудим сутринта. Знаеш, че когато се променят нивата на един хормон, това променя и нивата на други хормони, свързано е също така с апетита. А пък когато е тъмно, това е, например, сигнал за хормона мелатонин, който инициира заспиването вечер, да се повишат нивата му. И когато има тази симбиоза и този синхрон между това, кой хормон в коя част на деня се освобождава. Тогава всичко в тялото протича нормално, ние сме здрави и се чувстваме добре.